Господи, слава да бъде името Ти, благодарим и Ти, че имаме тая възможност да се събираме в Твоето име, в Божия дом, който е определен за събрание, където Ти присъстваш поред Твоето велико обещание, където двама и трима са събрани там, съм аз посред тях. И ние вярваме, че Ти вече си лика посред нас. Молим и Ти да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш всичко, каквото съгрешихме до този момент. Откакто се помним, с думи, мисли и дела, помилвай ни, Господи, прости ни, Господи, съживи ни, Господи, научи ни, Господи, как да стоим в Божия дом, как да се обхождаме с страхопочитане и благоговение пред Тебе, Господи, напред, да не превръщаме събранието ни в пазар, Господи, моля Ти се, помоли ни да помним пред кого стоим, да помним къде стоим, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за тежко болните, за измъчените, за монизираните, за преследваните заради Твоето име. По целия свят има хора, които ги преследват и избиват. Моля Те, Господи, смили се за Твоите служители, които верно и точно изповядат Словото Божие и разкрива и изобличава и всички уния, които изобличават Писанията. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, бъди с нас и ръководи ни, души святи. Ти ръководи това събрание, мъдрост ни давай, Ти влагай в устата ми и в устата на братята и сестрите, които ще говорят Твоите думи. Молим и Те, помоли да си спомним защо умря, защо беше бит, защо Те разпънаха на кръста, защо Те плюха, защо Те ругаеха, защо Те биеха. Защо? Заради мен и заради моите брати и сестри да си спомним за Твоята смърт. Днес ще си спомним за Твоите страдания, помогни ни със страхопочитане и благоговение да си спомним за това, което Ти си сторил за нас. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас, бъди в нас, бъди при нас, Господи, и не си отивай. Молим и Те, Боже, ето има няколко видения и на мен. И на други брата беше дал, че по средата на службата настава бъркотия тук и Ти ставаш и си излизаш. Да не бъде това, Господи. Помогни ни до край, да опазиме. Да опазиме благоговението и страхопочитанието към Теб, към Твоите свети, към Твоя небесен и наш небесен Отец, към Святия Дух, към светиите и към всичко това, което се освещава от Теб. Към Словото Ти със страхопочитание да слушаме това вечно Слово. Слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти, кланаме Ти се, величаваме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на Святото Ти име. Амин. Амин. Може да седнете и да можете песни. Когато каза, пред кого стоим? Когато пред кого стоим, да внимаваме. Да. И на този стих. Страх от Господа е начало на мъдростта. Амин. И познанието за светие е разум. Означава, че нямаме страх от Господа, като шумиме и бърбориме по време на Неговото присъствие. На любовта сутринта и на мене ми дойде този. Това? Този стих ми дойде сутринта на мен. От сутринта па до тебе ти. Еми, добре. Първа песен. Хвалете царя. Засвикнеме с хваление. Хвалете Христос, небесния цар, възпевайте любящи на Господа. Той може бранител крепък наши, хваление пред вас с величие оби. Може се си каси сказав, чудесната грижа твоя за света, дъжда тя се вижда, зората трепти, потоци тя блика в розата прести. Чада на простав
нас и Създател, приятел и спас. Евангелие горе пея хвала, призвасяме дух, ни знемор сега. Ти нас и изкупил от грях и смърта, слави в небето, ни тебе сега. 217 песен. Аз знам в кого съм повярвал. Не знам защо благодата своя на мен е Бог е изявил. Защо с любов изпратил е Христа, мен грешник е освободил. Но знам, кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последния славен ден. Не знам как вярата спасителна Христос на мене подари. Не знам как слово тому вярата изпълни с мир сърцето ми. А знам, колко съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последния славен ден. Не знам как Духът Божий действува и заобличава грешника. Открива в Словото Спасителя, създава вяра в Господа. Но аз знам, колко съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последния славен ден. Не знам дали сринил добрини са скрити в бъдещето ми, дали път труден или слабини ще има до Святой яви. Но знам, колко съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последния славен ден. Не знам кога ще срещна аз Христа, но ще и обляска в раденя. Дай преди да дойдеш ще утра и още ме грабне в облака. Но знам, кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последния славен ден. 154. Аз съм уверен, Исусе мой, о чудна слава, мир и покой, купен от Бога, свой на Христа, роден от Духа, омит в гробта. Та сповещ чудна ще възвестя, тем, що погиб,
Христа, пълна покорност, радост Христом, славата вкусвам, азор сега, ангели носят от небеса, вести на милост и свобода. О, спаси ти за мене, дойде от небеса, остави там жилище, пълно с чудеса. Стоп!
Христос за нас слезна, изпракен от Отца, да ни избави от гряхи смърта. При Него ти сега, както си ела, всеки товар възложи на Христа. О, чудна истина, блаженна истина, през Божа благодат, ние спасени сме. О, чудна истина, Свещеникът рече това тъй ли е, а той отговори, мъже, брати и отци, чуйте, Бог на славата се бе явил на отца на Аврама, когато беше в Месопотамия, преди той да се засели в Харан. И му каза, излез от твоята земя, от твоя род и от дома на баща си, да дойди в земята, която ще ти покажа. Тогава той излезе от земята халдейски и се засели в Харан. А оттам, след бащината му смърт, Бог го пресели в тая земя, дето вие сега живеете. И не му даде в нея наследство ни една стъпка, а обеща да я даде на владение нему и на потомството му след него, когато той още нямаше чедо. И говори Бог така, потомците ти ще бъдат пришълци в чуза страна и ще бъдат поробени и притеснени 400 години. Аз ще съдя този народ, по чието робство ще бъдат. И след това те ще излязат и ще ми служат на това място. И даде му завет за обрязване. След това той роди Исака и го обряза на 8-я ден. А Исак роди Якова, Яков пък 12-те патриарси. Патриарсите заведяха на Йосифа и го продадоха в Египет, ала Бог беше с него. Избави го от всичките му неволи, и му дарува благоволение и мъдрост пред фараона египетския цар, който го и постави
началник на Египет и на целия си дом. Тогава настана глад и голяма неволя по цялата земя египетска и ханаанска. И нашите бащи не намираха храна, а Яков, като чу, че в Египет имало жито, изпрати бащите ни за първи път. А когато отидоха втори път, Йосиф се откри на братята си и Йосифивия род стана известен на фараона. Йосиф прати та повика баща си, Яков и целия си род, 75 души. Яков слезе в Египет и се помина там, той и бащите ни, и ги пренесоха в Сихем и положиха в гроб, що бе купил Авраам със сребро от синовете на Емора Сихемски. И като наближаваше време да се изпълни обетът, за който Бог се бе клел на Авраама, народът растеше и се умножаваше в Египет. Докле дойде друг цар, който не познаваше Йосиф. Той лукавстваше против нашия народ. Притесняваше бащите ни, като ги принуждаваше да хвърлят децата си, за да не остават живи. В това време се роди Мойсей, който беше Богу мил. 3 месеца го отглеждаха в бащиния му дом. А когато беше хвърлен, прибра го фараоновата дъщеря и си го отхрани като син. И научен беше Мойсей на всичката мъдрост египетска и беше силен на думи и дела. Когато той навършваше 40 години, дойде ми на ум да споходи своите братя, синовете Израилеви. И като вя, че обиждат едного от тях, защити ги от масти на оскърбителя, като уби египтянина. Той мислеше, че братята му ще разберат какво Бог чрез неговата ръка ще им даде спасение, но те не разбраха. На другия ден, когато някой от тях се биеха, той се ви и придумваше да се помирят, казвайки, мъже, вие сте братя, защо се обиждате един други? Но онзи, който обиждаше своя ближен, го отблъсна и рече, който е поставил началник и съдя над нас, да не би да искаш и мен да убиеш, както уби вчера египтянина. От тия думи Мойсей побягна и стана пришлец в земята Мадиямска, дето му се родиха 2 сина. Като се изминаха 40 години, яви му се в пустината на планината Синай ангел Господин в огнения пламък на една капина. Мойсей като видя, почуди се на той видение, а кога се приближи да разгледа, дойде до него глас Господен. Аз съм Бог на твоите отци, Бог Авраам, Бог Исаков, Бог Яков. Мойсей се разтрепере и не смееше да погледне, а Господ му каза, събуй си обущата от нозете, защото мястото, на което стоиш, е земя свята. Аз видях неволите на моя народ в Египет и чух стенанията му. Та слязох да го избавя и сега дойди, ще те пратя в Египет. Той Мойсей, когато те бяха отвърлени, казвайки, кой те е поставил началник и седя, него Бог, чрез явилият му се в капината ангел, проводи за началник и избавител. Той ги изведе като направи чудеса и ризби в египетската земя и в Червеното море и пустината пред 40 години. Това е онзи Мойсей, който бе казал на синовете Израилев, Господ Бог ваш ще въздигне вам измежду братята ви пророк като мене. Него ще слушате. Това е оня, който при събранието в пустината беше с говорилият му на планината Синай ангел и с нашите бащи. Това е оня, който прие живи думи, за да ги предаде нам. И комуто нашите бащи не искаха да се покоряват и да покорят, и го отблъснаха и се обърнаха със сърцето си към Египет, като рекоха на Арона, направи ни богове, които да вървят пред нас, защото не знаем какво се е случило на тоя Мойсей, който ни изведе из египетската земя и направиха в ония ден, в ония дни теле и принесоха жертва на идола и се веселяха пред делото на своите ръце. А Бог се отвърна и ги остави да служат на воинството небесно,
както е писано в книгата на пророците, дома Израилев, принасяхте ли ми вие заколения и жертви пред 40 години пустинята? Вие възприехте скинията Молохова и звездата на вашия бог Рамфана, образи, които направихте, за да им се покланете, и аз ще ви преселя оттатък Вавилон. Скинията на свидетелството бе сред нашите отци в пустината, както бе заповядал оня, който говори на Моисея, да я направи по образец, какъвто бе видял. Нея нашите отци с Исуса наследиха и внесоха в владенията на ония народи, които Бог бе прогонил от лицето на отците ни. Тъй беше до дните на Давида, който намери благоволение пред Бога и поиска да намери жилище на Бога и Яковов, а Соломон му построи дом. Ала Всевишният не живее в ръкотворни храмове, както казва пророкът: небето е мой престол и земята подножие на нозете ми. Какъв дом ще ми създадете, казва Господ, или кое място е за моя почивка? Нали моята ръка направи всичко това? Твърдоглавци и необразани по сърце и уши, вие всякога се противите на Святия Дух, както бащите ви, тъй и вие. Кого от пророците не гониха бащите ви? Те убиха ония, които предизвестиха идването на праведника, чието предатели убийци станахте вие сега. Вие, които приехте закона при служение на ангели, го не спазихте. Като чуха това, сърцата им се късаха от яд и скъцаха с зъби срещу него. А Стефан, изпълнен с Дух Святи, като погледна към небето, видя славата Божия Исуса да стои отдясно на Бога. И каза: ето виждам небето отворено и Сина Човечески достои отдясно на Бога. Но те, като закрещяха с висок глас, затулиха ушите си и единодушно се нахвърлиха върху него. И като го изведоха вън от града, хвърляха камъни върху му, а свидетелите сложиха дрехите си при нозете на един момък на име Савел и хвърляха камъни върху Стефана, който се молеше и думаше: Господи Исусе, приеми духа ми. И като коленичи викна с висок глас: Господи, не зачита им този грех. И като каза това, почина. Амин. Може да седне. Така, чухте така наречената защитна реч на дякон Стефан. Тук има един важен въпрос, който трябва да запомним много добре, че когато ни съдат, когато ни обвиняват, ние, християните, сме задължени да се защищаваме. Има едно учение на Лев Толстой, който е завладял България, и българските християни придобиват едно такова общедушие, да те плюят, да те ругат, което да правят, ти не трябва да се защищаваш. Това е лъжливо учение. Ето, дякон Стефан се защищава. Защищава се, не само се защищава, но защитник става обвинител. Вие, горазд, вие. Защото когато мълчиме и не се защищаваме, враговете ще приемат, че те са прави и че ние сме виновни. И че ние сме виновни. Разбира се, поведението му беше такова накрая, нали? Господи, не им зачити и този грех. Тото той знаеше къде отива. Той видя къде отива. Той видя къде отива. Но интересно е, че при възнесението се казва, че Господ седна отдясно на Бога, а тук четеме, че Исус стои отдясно на Бога. Стои. Значи той в момента ходатайства и стои за Стефан. Нема да говорим за цялата тази история, всичко това е историята на Израел, как от 12 души станаха народ, израелския народ, как мина през пустината, историята с Моисей, с горящата капина и така нататък. Но обърнете внимание какво направи Моисей. Разтрепера се, когато видя горящата капина, когато чу Божия глас. Много хора християни, не разбираме, че когато стоиме в Божието присъствие, трябва да стоиме с
страхо почитание. Нема да говоря повече, защото имаме друга тема и тая тема е отслужването на Господната трапеза. За това ще поговорим, но общо е мнението, нали, обаждат ми се хора от Германия, от Европа, общо е мнението на нашите брати и сестри, че цари отстъпление. Започнало е отстъплението по целия свят. Има отстъпление, няма дисциплина, няма ред, има видение, откровение, че Господ ще дойде и много хора от църквите, които се их читат за много набожни, много святи, ще се събудят в ада. Ще се събудят в ада, защото те изобщо не се каят. Те си дремат така върху леглата. Да не ви казвам какви видени откровения ни разказват, нали, по Европа и от друго место, които и тук при нас. Едно нещо аз си спомня, като слушах тия неща, че имах един сън, че на вона стои един пастир и един дявол до него. И дяволът му казва: ще проповяда само за любов, ще говориш само за любов, но в същото време ще ги хапеш, за да нямат мир. Обърнете внимание, в същото време ще ги хапеш, за да нямат мир. За съжаление, понякога да не бъде това от този авон или от другите авони да се проповядва нещо. Освен това, казвам ви искрено, пред Бога го говоря, слушам един пастир, много добре проповядва по телевизията на Белек и всичко, което каза, е истина. Всичко! Но нещо ми дразни, той човек. Нещо не мога да го понася. Нещо ми дразни. Какво означава това? Не сме на един дух. Не сме на един дух. Аз съм си срещал с него. Говорили сме за тия неща. Той се опитва да замаже нещата, да ги покрие. Не може да се замажат пред Бога, трябва да се разкрият, за да може да се очистят. Защото нищо нечисто няма да влезе, нищо с замазани грехове няма да влезе при Бога. Ние може да кажем: аз му прощавам. Свещеника може да каже: аз ти прощавам. Ма Бог дали ти прощава? Колко пъти ви казвам: Господи, аз им прощавам, ти им прощаваш, но аз няма да им простя. Ти им прощаваш, но аз няма да им простя. Защото знаят какво говорят и знаят какво правят. Тие, които знаят какво говорят и знаят какво правят, нека да си замислят. Защото идват ни на въздаяние. Ни на въздаяние, искам да ви плаша, видях една река от кръв в град Банкя. Не знам какво може да се случи. Дай Боже, ние ще се молиме, нали, и за нашите брати и сестри, нашите сънародници в София, Банкя, ето я къде ето. Господ да ни пази. Какво трябва да правим сега? Трябва да изповядаме греховете си, каквото си сетиме. И да не хитруваме пред Бога. Да не хитруваме. Да си даваме сметка какво говориме. Къде стоим? Пред кого стоим? С кого стоим? С кого стоим? Една сестра Мара беше съд. Ангел Динов и каза: никога, никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Запомнете ти думи. Исус Христос е толкова строг. Аз съм го виждал на небето, виждал съм го на сън, той е много строг. Той не е такъв бурни ръкопляскани, преминаващи в нестихващи овации. Разберете го, това е духа на Антихриста. Не участвайте в тия бурни ръкопляскани с нестихващи овации. Не участвайте. Участвайте с тия, които се смиряват пред Бога, които коленичат пред Бога, които се молят пред Бога и се опитайте по-дълго време да стоите на молитва. Може да се стои по-дълго време на молитва. Аз опитах преди два дена, преди две нощи, цяла нощ може да стоиш на молитва, когато Господ те докосва и ти изпълва. И не ти се спи. И не се изморяваш. Защо не се? Защото Бог те очиства и те освобождава. И може да спиш два часа и да се наспиш. Опитайте. И още нещо.
Престанете да се препирате за разни стихове от Библията и не си правете учения от един или два стиха на Библията. От един или два стиха на Библията. Не ми се сърдете, ако някой бъде докоснат от това, което казвам. Взимате един стих и си правите учение. Взимате един пример от Библията и ето така постъпи Мойсей. Ето така постъпи Авраам. Ето така постъпи еди кой си. Има обаче няколко стиха в Библията. Една сестра ме пита, само че аз не й отговорих по скайпа и по телефона, впрочем, и аз не й отговорих, но тя каза, че ни слуша редовно и сега ще й отговоря. И сега ще й отговоря, защото чувствам, че трябва и на вас да отговоря. В оня ден 7 жени ще се хванат за един мъж и ще кажат: свой хляб ще ядем, свои дрехи ще носим, стига само да се наричаме със твоето име. Снеми от нас позора. Какво означава това? В оня ден 7 жени. Кои са 7-те жени? Църквите. Свои устави ще си имаме, свои доктрини ще си имаме, но молиме те да носиме твоето име. Не може да носите неговото име, ако имате свои устави и свои доктрини. Свои доктрини. За кого говори Господ? За днешните църкви. Те си имат свои устави, имат си свои доктрини, имат си свои учения, но носят името на Исус. Дали са Исусови църкви, дали са Христови църкви, ако имат друго учение, ако имат други устави. Други устави, според които дали трябва да се покоряваме на властите, каквото казват властите, това е. Наистина, покорявайте се на всяка власт, но когато властта говори против твоя спасител, ти трябва да реагираш, а не да ръкопляскаш. Затова трябва да четем и житията на светиите. Свети Василий Велики казва: когато ме хулят мене, аз може да търпя. Може да си защита, но ще търпя. Но когато започват да изопачават Божието Слово, когато започват да хулят моя Господ и Спасител, тогава отварям устата си и говоря и нищо не ме интересува. Тогава отварям устата си, когато хулят моя Господ. Свой хляб ще ядем, свой дрехи ще носим, но да се наричаме християнки. Това е, сестро, което сестрата ме пита: кои са тия жени? Ми това са църквите. Това са църквите. Те си имат свои устави. Мара Вирчева е сънувала сън, че Господ ти казва: идолопоклонници. Тя казала: Господи, ние не сме идолопоклонници. Ние нема икони, немаме статуи. Идолопоклонници. Вашите идоли са вашите устави и вашите доктрини. Кои беха идолите на израелтяните? Направи ни Бог да знаеме, да го виждаме и да ходи Той пред нас. Направи ни Бог от злато и Той им направи. Звездата на Рампана. Знаете ли коя е звездата на Рампана? Звездата на Израел. Знамето на Израел. Това е звездата на Рампана. И сега го развева там и влизам в една Божия църква и на Авона знамето на Израел, звездата на Рампана. Той знае ли го това пастир какво е служил на Авона? Вижте колко сме солидарни с Израел. Ма разбира се, те са Божий народ, ние ще бъдем солидарни, ще се молим и за тех. Ма ние трябва да знаем какво са правили и какво продължава да правят. Това ли трябва да правят там? Едни и други да се бият, да се карат. Йерусалим е залят с демонстранти. Какво направиха демонстрантите тук в София? Какво направиха с тия промени? Какво направиха? По-добре ли ви стана сега? Цените намалиха ли се? Увеличиха ми заплатите, нали? А цените къде отидох? Няма да стане по-добре с тия демонстрации. И още нещо искам да ви кажа тук. Понеже никой да не ми се обижда, понеже се взимат стихове от Библията и се прави учение. Така както Мойсей застана в пролома, така както Самуил се застъпи за Саул, и ние можем да се застъпим и за грешниците и така нататък. Обаче тук некъде пише в Исаия: дори и Мойсей, дори и Самуил да се изправят пред мене
и да ходатайстват за вас, няма да ги чуя. Запомнете го това. Няма да ги чуя, защото съм ви приготвил 4 наказания. Първото наказание е мор. Второто наказание е глад. Третото наказание, или обратно беше, второто наказание е меч. Третото наказание е глад. И четвъртото наказание е плен. И тогава Бог заповяда на пророк Еремия: иди в храма, направи си един дървен ярем, сложи го на врата си и иди и говори на този народ, че така трябва да се покорят на Навуходоносор, да ядат хляб, да живеят тук, иначе ще бъдат пратени в плен, иначе Господ им е приготвил 4 наказания. Той отиде в храма, каза това, което Господ говори, и тогава застана пред него един пророк, не е лъже пророк, пророк Анания, и каза: това, което говориш, не е вярно. Вярно е, че Израел ще отиде в плен, но не за 70 години, а за 7 години. И взема ярема и го чупи в храм. Пророк Еремия отговори: дано да е така, както ти казваш. Дано да е така, както ти казваш. И си тръгна. Но когато излезе от града, дойде Божието Слово до него и каза: върни се в храма. Върни се в храма и кажи: ти чупи дървен ярем, но аз ще ви надена железен. Така казва Господ: ти чупи дървен ярем, но аз ще ви надена железен ярем. Понеже ти, пророк Анания, той не е лъже пророк, пророк Анания, говори нещо, което не съм казал, че 7 години Израел ще отиде в плен. До година, по това време ще бъдеш мъртъв, когато Израел замине за Вавилон. И по думата на пророк Еремия, какво стана? Пророк Анания беше умъртвен, защото той имаше видение, имаше знание, че Израел ще отидат в плен, но прибави от себе си това, което си мислеше, и затова ви казвам: всички, които имате видение, не дайте да говорите от себе си, защото ще изедете шамарите. Ще изедете шамарите без да се усетите, защото говорите от името на Бог. Представате ли си ви? Виждате новина и почваш да говориш. Виждаш стол, виждам стол, край. Виждаш маса, край. Виждам гълъб. Виждаш това, ако виждаш. Ако не виждаш, мълчи. Защото Божия гняв е надвиснал, няколко откровения, няма вече да ви ги говоря. Пращат ми и други хора откровения, че е надвиснал Божия гняв над църквите. Не над антихристите, не над Русия и Украина. Макар че и за там имам откровение, че нещата Господ ги наблюдава. Затова внимавайте, не дейте става съучастници, не дейте става съди, нито на Путин, нито на какъв беше, на Зеленски. Аз знам, че ако утре Путин умре, 50% от българите ще се зарадват. Ако Зеленски загине, другата 50% ще се зарадват. Ще кажа: умре това Зеленски. Не дейте взима страна, защото не знаете истината. Не знаете истината. За да стават някои събития некъде, Бог ги е допуснал. Бог ги е допуснал. Знаеме, че в Украина е пролята кръвта на повече от 100 000 евреи. Тая кръв вика за отмъщение. Тя вика за отмъщение. Също и в Русия, също и в Германия. Германците се покаяха. Шолц отиде в Варшава, коленичи на площада в Варшава и каза: Господи, прости ни, че ние германците извършихме това безумие и разрушихме Варшава. Разрушихме, бомбардираха и разрушиха Варшава. Тия, дето се каят, дай Боже Господ да ги чуе, да внимава. А ние да внимаваме, защото стоиме в присъствието на Бога и Господ дава откровение, че ще си отдърпне от църквата и тогава ще дойдат наказания върху църквата. Всеки,
да внимава как стои пред Бога. Не да върши грехове, не да марсува, говоря истината, и след това да дойде тук, а боли ме крака. А знаеш ли къде ходиш с този крак? Помниш ли къде е близа с този крак? Или нещо друго, да се занимава с клюки, с клевети, с магиосничество, с баяния, с християни, да ходят на гледачка, да им гледа какво ще им се случи. Но те познават, ама много познават. И така сега ще се върнем да прочетем нещо от Иоанна, без да го коментираме. Тогава го попитаха какво да правим, за да вършиме делата Божи. Исус им отговори и рече: делото Божие е това, да повярвате в Оногова, когото Той е пратил. А те му рекоха: каква липса даваш, за да видим и ти повярваме? Какво правиш? Бащите не ядоха манна в пустинята, както е писано, и хляб от небето им даде да ядат. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляба от небето, а Мой Отец ви даде истинския хляб от небето. Защото Божия хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. А те му казаха: Господи, давай ни всякоя този хляб. Исус им рече: аз съм хлябът на живота. Който дохожда при мене, няма да огладне. И който вярва в мене, няма да ожаднее никога. Но казвам ви, че и ми видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дохожда при мене, няма да го изпъде вън. Запомнете го това. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дохожда при мене, няма да го изпъде вън. Защото слязох от небето не за да върша моята воля, а волята на Ози, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая, от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреса в последния ден. Тая е волята на Оногова, който ме е пратил, всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен, и аз ще го възкреса в последния ден. Възроптаха против Него юдеите, задето рече: аз съм хлябът слязъл от небето. И казаха: не той ли е Исус, Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава той казва: слязох от небето? Исус им отговори и рече: не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся последния ден. О пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манна в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живия хляб, слязъл от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите си запрепираха помежду си, думайки: как може той да не даде плътта си да яде? А Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта ми, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен, и аз ще го възкреса в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие.
Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, тъй и който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът слязъл от небето, не както бащите ви ядоха манната и умряха. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи. Кой може да ги слуша? Тежки са тия думи за много християни и за много човеци. Може да седнете. Част от 6 глава на Йоанна. Има много странни неща в Библията, които се искат от нас да направим. И ние не може да ги направим, ако не повярваме. Ако не вярваме, няма как да ги направим, няма как да постъпим. Но за да повярваме, пък има нещо друго. Трябва да ни привлече Отец. И затова ние трябва да се молим и за тия наши роднини, близки. Господи, привлечи ги към себе си. Отче святи, привлечи ги към себе си. Всички сънища, видения, откровения, всичко е Твое. Моля Ти се, говори им, за да могат да дойдат, да се обърнат. Разбира се, трябва да се посее семето на вярата в тия наши родини, да им се каже. Обаче искам да ви кажа, че освен сеяча на семето и работниците са много малко, орачите са много, сеячите са малко, обаче сеячите на плевелите са много. Сеячите сеят плевели, сеят по телевизията, сеят по площадите, сеят по рок-концертите, сеят душите на хората, сеят по ресторантите, по театрите, по книгите, напълнени са книгите с плевели и в който дом да влезем и отворим, взимаме една книга и вътре плевели. Плевели, които човека гълта и те поникват после и се чуди как да се отърве от тях. Плевели. Некои ми питат: абе, ти, вика, като си легнеш, вика, вечерно да спиш, за какво мислиш? За какво мислиш? Вие какво мислите, като си легнете? Как да отговорим на тази? Като си легнеш, какво мислиш? Ами, аз вечерно време си прочитам един или два от псалмите. И мисля за това, което съм прочел в псалмите. Така ли е в моя живот? Така ли е? Дали уповавам на Бога? А вие какво? И я питам тая сестра: а ти какво правиш? Гледам тия на Воля, такви бяха, Игри на Воля. И там си мисля: защо направиха така? Защо това така? Защо това спечели? Защо она? Друг гледа матч. Е, защо тоя не оцели вратата, бе? И се ядосвам и не мога да спа, защо не оцели вратата? Защо не оцели вратата? Ами защото това се сее в душите ни. Каквото си посееме в душите ни, легаме и там и това мислим. Е, това ме излъга. Можеше да продам това нещо по-скъпо, ама го продавах ефтино. Нали? И мисли, че е допуснал грешка. Или пак си мисли: абе, говорех му на това, че ефтино му го дава, ама скъпо му го продадох. Е, скъпо му го продадох. Това си мисли човек. А това какво са? Плевели. А какво трябва да мислиме? Да мислиме за какво ще ядем. Защото какво ще пием. Да мислиме утре дали ще имаме какво да ядеме. Ама Исус казва да ядеме тялото му и да пиеме кръвта му. А всичко останало ще ни се прибави. И затова, моля ви сега до вечера, като си легнете, вижте за какво мислите. Като легнете, вижте за какво си мислите. Дали мислите за нещо, което Господ е казал, или си мислите, което вие сте казали, или абе, то ми каза така, ама аз трябваше да му отговоря така и така. Ама то ме изпревари там на шосето, ама как го пуснах това, трябваше аз да го изпреваря. Или нещо друго. Вижте, защото каквото мислиме, това живеем. В това живеем.
Трудни са тия думи. Да ядете плътта му и да пиете кръвта му. Но е необходимо да ги вярваме и да ги приемеме. Защото иначе няма да влеземе в небесното царство. И сега, да не казвам, но по-добре да го кажа, от Германия разговарях с някои братя и те казват, брат Петре, няма къде да отидем на църква. Отстъпление, страшно отстъпление. Тука се жени проповядват по амвоните, един от братята е видал видение, че около жената е пълно с змии на амвона. Освен това, Господната трапеза се ослужаме бисквити и с плодов сок и други неща. И тия неща са явно отстъпление. Кажи ми къде да отидем. Събирайте се по домовете. Събирайте се, българи, по домовете. Не можем, брате. Не можем. Защо, брат? Като си събереме трима българи, сме на четири акълища ви. Абе, как моя тия вика? Предавам ви това, което той брат ми каза. Срещат се мюсулмани. Единият е албанец, другият е помак българин, третият е турчин, четвъртият е арабен и се разбират ви. Ние българите трима души, ако събереме, не мога да се разберем. Не мога да се съберем. Не мога да се разберем. Аз бех в Кипър. В Кипър се събираха в евангелската църква роми, турци от България и българи. И нямаше разлика, и не се правеше разлика, че той е от ромите, он е от турците, он е от българи. Събираме се, молим се и така. Но лека по лека българите останаха малко. Те отидаха при руснаците, отидаха при не знам кои и напуснаха. Не искат да бъдат заедно с турците и ромите. Лека по лека и турците се изпариха, вика, и останахме само роми, вика. Защо избягаха? Не знам. Потърсете причината в себе си. Защо бягаме? Защото иска всеки да налага неговото мнение. Иска да налага неговото разбиране, неговото мнение. А какво трябва да правим? Да търсиме, да се разбираме, да търсиме, да бъдем какви. Единодушни, единомислени, състрадателни, състрадателни, състрадателни. Не е само да отидеме да се помолиме сега за Криси, да се помолиме и за друг някой, но трябва да направим всичко възможно, за да може да я утешиме, да я приласкаеме към нас, да я обърнем внимание, да не бегаме от такива хора. Призвани сме да им помогнем. Ще продължиме, но първо ще трябва да се молим и после ще продължиме за Господната. Тук сега ще прочита. Брати и сестри, да се помолиме за покаяние пред Бога на Ива и Наско от Гоце Делчев. Женени са от 7 години и нямат дете. Бог да се смили над тях. Трябва да видят, да няма някой да пречи там. Трябва да видят Ива, нейната свекърва, дали е съгласна да имат деца. Или тя не иска да имат деца. Или нейният свекър. Значи да тази, която иска да има деца, виждам едно малко вълче. Панчо вижда едно малко вълче. Ще има дете, но това дете ще стане вълче. Какво вълче? Ами вълк в църквата. Ще преследва християните. Тия хора покаяли ли са се? Освободили ли са се от наследствените обременения? Ами вие знаете за Теодор на Елия и Антонио. Мисля, че 10 ли, 8 години ли нямаха деца. И лекарката беше казала 0% възможност за забременяване. 0% няма да имаш деца. И когато роди детето, тя го е занесла на лекарите и казала, на лекарката, ето го 0%, дето каза, че няма да имам дете. Ето го, Господ, 8 или 10 години. И го кръстиха Теодор. Теодор, какво значи? Подарък от Бога. И така, и ти, сестро, обаче това вълче, какво означава това? Ами, трябва да се очистите, да се покаяте, да нямате вражда с християните, да не оскърбявате християните. И тогава ще дойдат
тия Божии помазани. Да се помолим за Израел. Започнала е война с Хамас. Бог да ги защити, благодаря. Амин. Хамас ще яде бой сега, тая война, и знаем кой я води. Израел ще бъде светило, околните народи слама. Околните народи слама. Мислите, че случайно загинаха 100 000 от това земетресение в Сирия? Не е случайно. Оттам се готваха да унищожат Израел. Не само турци, не само сирийци, но включително и отряди от нашата братска Русия. Имаше там готови да се сипат Израел. И знаете какво стана? Сега крият 56 милиона, 60 милиона, обаче това 60 хиляди, 56 хиляди, обаче аз знам, че са 100. 100 хиляди души загинали от това земетресение. Господ ще защити Израел. Разбира се, че ние трябва да се молим и за те. Брати и сестри, молете си за моя проблем. Господ е този, който разрешава всеки един проблем в живота ни, брат в Господа. Бог да се смири на твоя проблем, брате, но ако е удобно, е добре и да си кажеш проблема. Брати и сестри, подкрепете ми в молитва за здравето ми и да ми даде да имам покоен и добър сън. Ето аз ти казвам, вечерно време, прочети 2-3 псалома и ще ти се доспи. Почви да четеш Библията, докато ти се додреме. Оставаш Библията, легаш и спиш. Брати и сестри, да се помолим за работата ми. Господ да ни помага и да ни дава разбирателство с колегите ни, с колежките ни. Понякога не може да има разбирателство, защото сте на различни духове с колегите ви. Но в крайна сметка Бог ще ви защити. Молитва за Маргаритка. Бог да стопи хернията. Амин. Молитва за Димо. Бог да го върне в църквата и да и за здравословните му проблеми. Къде е Димо? Борба голям. Сега е на работа днес. А, момента е на работа. Да. Защото ти в събота каза, не се молите за него, ама за да се молим и за него, той си седи и лежи дома, а ние да се молим и за него. И той трябва да дойде тук. А това, което каза, не е вярно. Ние се молим и за него. За Димо се молим. Ние се молим и аз се моля. И говорите работи в църквата, което не е вярно. Ама вие не се молите за моя Димо. Какво искате тук да го запишем Димо в тежко болните? И молим се. Като се молим и за тебе и за всички твои роднини. Молим се за Маргарита и сина й. Молим се за брат Христо и децата му. Молим се за брат Панчо и роднините му. Молим се за Димчо и неговите роднини. Молим се. И ще продължаваме да се молим. Молитва за сестра Ирина. За освобождение от деменция. Забравяне, деменция. А, деменция, бе, деменция. Бог те е помилва. Брата и сестри, да се молим и за Ели и Сашо. Бог да ги доведе до покаяние. Моля да се помолим за подходяща постоянна работа на сина ми Ангел от сестра Русица. Амин, защото той през зимата. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за освобождение, развързване от магиоснически духове, които смущават духовното ми и физическата ми, ваш брат Борислав. От магиоснически духове. Има ли други? И всички тия записани, и всеки иска да бъде записан в този списък. Но този списък са хора, с които са с по-тежки проблеми. Петър Чакъров, Илия, парализиран. Петър Чакъров, парализиран. Никола, парализиран. Разбирате ли, тук са по-тежки случаи. Но аз няма да ги чета, защото ги четем всеки път. И така Господ ги знае. Ще се молиме за тия хора. А, извинявайте, има още тук бележ. Моля ви, брати и сестри, да подкрепим в молитва възрастната сестра Лиляна. Бог да й цари, премахне проблемите
с главата и сестра Розалия. Милост за тази сестра Лилиана. Брата и сестри, да се помолим за една сестра, внезапно получила болки в корема и разположение. Благодаря ви за молитвата. Бог да ви благослови. В момента е получила внезапно болки в коремната област. Молитва за дъщеря ми Елизабет за изцеление от депресия, безсъние и спасение. Сестра в Господа. Добре. Милост за сестра Краси и за такива като Краси. Моля ви се, молете се усърдно. Господ да ги защити и опази. Друг брат Христо. За сестра Хилда. За сестра Хилда за дума. Има я в големия списък. За Хилда във вторник се даде, че в нейния дом има една змия. Кой виде тая? Панчо, ти ли имаше видение? Мисля, че не. Аз се видях змията. Аз се видях змията. Тя подозира, че нейната снаха се занимава с магиосничество. Господ да й е на помощ. Ами добре, ще се молим. Кажи, брат. Брат Илия, имате ли информация за Сашо от Горна Оряховица? Обади ли се ли? Миналата събота се обади да се молим, защото е предполагаше, че е болен от COVID. Не имате информация. Добре, не имаме време сега да ги четеме. Ето ги всичките тия. И Хилда... За този списък виждам един факел, горящ факел, този списък. За кой това? За списъка. За списъка горящ факел. Гори факел. Добре, кажи. Благодаря на Бога. Вчера имах температура и не се чувствах много комфортно. Правихме тест за коронавирус. Не е коронавирус, не е вирус. А сега имаш и температура? Не. Вчера се помолихме и благодаря на Господа. Днес съм много по-добре. Ами да се изправиме. За семейството на Коста. Добре. Христо често го предлага, семейството на Коста. И не само на Коста, на всички българи, които са в Германия и по целия свят. В Германия специално има доста българи, Господ да бъде с тях и да им помага. Амин. Господи, издигам този списък. Ето Панчо е имал видение, че в тия предложения за молитва се запалва огън. Дай Боже това да е огъне на Святия Дух, Амин. Да се запали огъне на Святия Дух. Амин. Тия молби, тия нужди на тия брати и сестри, които аз прочетах и които са писани в този списък и в списъка, който предлага брат Христо, да отлетят до престола на Бога. И оттам да излезе заповед за всеки един от тях. Господи Боже, Ти си всемогъщ, Ти си бездесъщ, Ти знаеш всичко, Ти можеш всичко. Ти контролираш всеки човек на планетата, дори всяко връбче е под Твой контрол и нито едно връбче не пада без Твоето знание. И затова те молим и за всички тия люди, които са записани в тия списъци. Моля те да излезе заповед от престола на благодата за тях. Да бъде, Господи, тази заповед с милост към тях. Да не бъде с наказания, но да им дадеш сила да оставят греха, да се покаят, да се обърнат, да извикат за помощ самите те. Ние ще викаме за тях, но и самите те да извикат, защото чухме от Словото Ти, че никой, който дойде при Тебе, няма да бъде върнат, няма да бъде изхвърлен вън. Няма да бъде изхвърлен, но той трябва да дойде. И затова те молим и за всички тия хора. Помилвай ги, Господи. Подари им спасително покаяние. Покаяние, в което да признаят греха си, да не хитруват пред Тебе, защото нито една хитрост няма да мине. Защото всичко скришно ще стане, ще се разкрие и всичко тайно ще стане явно пред Тебе. И сега е времето, когато трябва да изповядаме греховете си. И затова ето ние стоиме тук и те молиме, Господи, помилвай ни. Идваме при Теб да сключим мир с Небесното Царство и те молиме, Господи Исусе Христе, смили се над нас. Молиме те, помилвай ни, Господи.
каквото сме съгрешавали от малки деца до този момент, ние търсим и царение и забравяме за греховете си. А ти искаш първо да донесем греховете си. Ти искаш на кръста да донесем греховете си, за да ги сложиш там на кръста и да бъдат унищожени. И затова те молим, дай ни дух на покаяние. Дай дух на покаяние по всички църкви. Господи, това, което даваш на братята из Германия и по света, че църквите са отстъпили от истината, че църквите са пуснали духът на Николаитите вътре, че църквите са пуснали духа на Валаам вътре в църквата, че църквите търпат Изавел вътре в църквата, да учи людите да блудстват и да ядат и до жертвено, и ти си дал време да се покая. Моля те, Господи, помогни на всички наши брати и сестри и подари спасително покаяние. Молим те и за българския народ, Господи. Докарай, молим те, българския народ до спасително покаяние. Амин. До спасително покаяние. Амин. Всеки да вика за греховете си. Амин. Господи, ние стоим сега в Твоето присъствие и ще си спомним за Твоята кръв, за Твоята смърт, за разкъсаното Ти тяло. Молим те, дай ни да стоиме с страхопочитание, с благоговение и да знаеме пред кого и как стоим. И сега ние искаме преди това да сключим отново и отново да повториме мирния договор с Небесното царство, защото ако сме във война с небето, нищо няма да може да ни помогне. Идваме при Тебе, Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи. С думи. Мисли. Мисли. Дела. Дела. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. Неправдите им. Неправдите им. Беззаконията им. Беззаконията им. Пороците им. Пороците им. Господи, ако върху мен има проклятие, Господи, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста, защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия, взема моите проклятия върху себе си, върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, злопаметства, злопаметства, прокови, прокови, и други зли дела и намерения, и други зли дела и намерения. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Син Божий ще унищожи делата на дявола. Син Божий ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий.
и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в твоята църква. И унищожи делата на дявола в твоята църква. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им лъжи. И всичките им лъжи. И от всичките им клевети. И от всичките им клевети. И от всичките им ереси. И от всичките им ереси. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите ангели. И с твоите ангели. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Да ме приемеш за гражданин на Твоето небесно царство. Да ме приемеш за гражданин на Твоето небесно царство. Като освободиш духа ми от всякакво демонично окултно влияние. Като освободиш духа ми от всякакво окултно демонично влияние. Като спасиш душата ми. Като спасиш душата ми. И изцериш тялото ми. И изцериш тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И сега като се съединявам с Твоя дух. И сега като се съединявам с Твоя дух. В името на моя небесен Отец. В името на моя небесен Отец. От действието и силата на Святия Дух. От действието и силата на Святия Дух. Всяка клетва. Всяка клетва. Всяко заклинание. Всяко заклинание. Всяко магьосничество. Всяко магьосничество. Да се разруши. Да се разруши. И да се върне на главите на магьосниците. И да се върне на главите на магьосниците. За да дойдат и се покаят. За да дойдат и се покаят. И да наследат вечен живот. И да наследат вечен живот. А да не горят във вечния огън. А да не горят във вечния огън. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме правиш гражданин на Твоето небесно царство. Благодаря ти, че ме правиш гражданин на Твоето небесно царство. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде името ти. Слава да бъде името ти. Амин. Амин. Така, може да седнете при тия откровения сега. Може да казвате, каквото виждате, каквото чувате, без коментари. Може също да сте сънували сън, да сте имали видение, вчера, днес, нещо за нашите събрани. Изповядвайте ги, не ги крийте. Ако има откровения, казвайте. Брат Христо е на... Преди да започне да се молиш, ти говори за мислите на... В различни мисли имат хората. Да. И тогава ми се припомни един стих от притчи 23:7, който казва: защото каквито са мислите в душата му, такъв е и той. За мен лично това е откровение, какво представя човек. За мислите, които какво мислите, като си легнете. Каквито са мислите ви, кажи, брат. Ама ела тук да се чува на телефон. Чакай. Има още едно нещо да кажа. Когато брата каза там за огъня, аз си спомених за свеща, за свеща, която гори в православните църкви в това. Това е също огън. Свеща няма спирен на копа сега. Че както свеща гори, така и молитвата трябва да следва. И ви се припомнят три глави. Лука 18 глава за
вдовицата и неправедния съдия. Тя непрекъснато идваше, постоянно идваше, докато той каза... Като каже, ти отдам право. И Господ каза, чуйте какво каза неправедния съдия. Нема, ще го преразказвам да не бъркам, но... Нема, Господ няма да извърши това, което трябва, ако и да се бави. След това, в Светия Вартимей, когато свеше пред хвала и викаше Исус Христе, Сине на Милов, помила ме грешния. Един път, два пъти и тези вярващи, духовни хора и пазаха. Млъква е, бе, млъква е, е достатъчно учен, научен. Обаче той не млъкна. Докато Господ каза, ела, кажи какво ти сторя, искам да гледам, да бъди гледай. Значи той не преставаше да се моли в долицата на прераства и накрая хананейката, която се може за дъщеря, се една езичничка, какви сме ние, езичниците. Господи помилуй, той мълчи. Господи помилуй, той мълчи и за казват на Гога. И от пратия, сега ни е досаждал. Храната от да. Децата и да ги дадеме на кучето. Да, обаче Господи... накрая той каза, кажи какво да даде. И тя каза, дъщеря ми. И на кой от друг аз не съм срещал Библията, Господ да казва, голема е твоята вяра, жено, иди си с мир. Така че има условие. Има условие, брат. Не знам така. Е, без вяра няма да стане. Ама, може да си тази викаш, жена каза, Господи, помилуй за себе. Може да си викаш днеска и дощеска, ако не вярваш, няма да. Няма, аз говоря какво казах на Господ Исус Христос казва. Това, много е важно какво искам. Много е важно какво искам. Колко хора по света сега се молят Путин да победи в тая война, а други се молят Зеленски да е победител. Не съм казал. Кого да слуша Господи? Кого да слуша? Разбирате се. Трябва да се молим и за неща, които отдай ми правото. Ама ако отидеш пред съдята и искаш кривото, няма да ти се даде. Тогава ще изведеш шамар, ако искаш криво нещо. Както, да ни казвам, през седмицата ли бехме, или в неделя бехме, в един дом, хората си градат там, правят си една ограда. И съседите казват, комши, ти правиш ограда, ама майче, на мен тук ми дават архитектите нещо от твоя дом. Ами докарай архитект да видим от кого. Ако дават нещо, аз ще си поместам портата. Идват архитектите, мерят и му казват на той. Ти искаш правда, така ли? Искам правда. Знаеш ли каква е правда? 2 метра твоя съсед да влезе в твоето, в твоето место. И сега ще ти дадеме тук, ще отмериме, но ти трябва да си бутнеш летната кухня, това, това, това. Некой път искаме нещо, което не е наше, не е наша правда, а е чужда правда. И не знаем какво искаме. И този човек идва да протестира, защото мисли, че ще му дадат в местото на комшията. А се оказва, че трябва да вземат от неговото место, за да дадат на комшията. Може и такова нещо да се появи. Но това не означава, че не трябва да викаме, че не трябва да се молим. Както брата каза, молете си цяла нощ и да видим дали Господ няма да ви отговори. Ама и си спи. Защо? Защото сме преуморени. И ума ни е преуморен, и главата ни е преуморена от слушане, от гледане на неща, които не са ни потребни. А това, че трябва да викаме и да се молиме, трябва. Защото много хора си мислят, че напиша една бележка, ще я дам там на Петър Велев и няма проблем. Ами за старина молитва, 1 час, 2 часа, викай към Бога, моли се и ще види, че нещата ще се променят. Казва, вид за една сестра, казва, аз постоянно ти чубая, моли се за мене, моли се. И като застанах, една нощ, като почнах да се моля цяла нощ и нещата се промени. Като застанах да се моля, цяла нощ и нещата почнаха до мето и брата каза, цяла нощ се е молил и нещата се променят. Ами носите тук бележки, трупате бележки, ама ние искаме нали, да се молим за тия. Къде са тия хора? Къде са тия хора, дето ги пишете ви? И да дойдат тук, да застанат, да застане тук Димо и да се молим за него. Ама сега е на работа, айде, ама
ама утре не е на работа, или вторник не е на работа. Да дойде тук да се молим. Нема да стане така. Нема да стане само с тези бележки, разберете ми. Те сигурно даже не знаят, че се молят за тях. Даже има хора, които изобщо не знаят. И когато ние се молим, Бог ще прати ангелите си там. И ако ги намери там, където не има мястото, вместо благословени ще издадат наказание. Но така се молим. Господи, доведи ги до покаяние. И това покаяние може да дойде с шамари. Защото то иначе не може да стане. То иначе от хора, които не разбират, които не искат, ние говориме, молиме, освободи ги от цигарите, освободи ги от алкохола. А те от тук право кръчмата и почват да пият, купуват си цигари, ние се молиме за те, Бог да ги освободи. И знам какво стана с Славчо. Славчо, пушиш ли? Не. Не. Видяхте ли какво стана? Дойде отпред, помолихме се да смачка цигарите, да се отрече и ето го вече не пуши. Това е пътя. А вие пишете, да освободи Чичо ми от цигарите. Той и Абер понятия си нема да го освободи от цигарите. Разбрахте ли ми какво ви говори? Тук да дойде, да се молиме за него. И Бог ще го развържи. Ама той трябва да иска. Да иска да бъде освободен. Защото е Красимира. Дай ли цигарите? Не, няма да видя ли. Ако Красимира е тук и Явор, ако е тук, да чуят. Това е пътя. Мачкват цигарите, отричам се от духа на никотина, отричам се от духа на алкохола и си свободен. Колко е хубаво да си свободен. Да не си гориш парите. За дим, да дишеш дим и да кихаш и да кашнеш. Казай, Панчо. За Израел. В Библията някъде пишеше, че 8 големи държави ще защитат Израел. И всички тия държави, които са застанали срещу тях, мисля, че в Откровението пишеше, че 200 милиона войници ще се съберат за последната битка. При Армагедон. Да, последната битка, в която ще бъде решаваща и при която може би нищо няма да остане. Няма да има нищо. Да. За братята в Германия, ами като не могат да си намерят църква, да си образуват своя църква. Е, да, ама брата казва, не сме на един дух, трима българи на три акъла. Каква църква ще стане от такива хора? За българския народ. Значи проблемите се решават не с протести, а с преговори. Какви преговори? Какви преговори? С кой преговори? С кой да преговаряме сега ние? Както виждате, не става. 8 дена си тръгат, сами по-прав, нищо не прави. Бог да ви благослови. Друг има ли? По отношение на молитвата, значи брат Петър каза, напишете си на листове роднините и почвайте да се молите за тях. Имам такова тестерче и почвам. След това се моля за Народно събрание. На молитва и ще ви се припомня за кой да се молите. Стойте на молитва, Господ ще ви припомни за кого да се молите. Това е за двете събрания. И Бог дава благодат, и сам дава, и всичко дава. Отечава ме човека, че който се моли, Бог ще го освободи. Защо? Защото е записано в Словото. Този род не излиза, освен с молитва и пост. Ако искам да нямам демони, аз се моля и пост. И готово. Всичко е разрешено. Ето е във връзка с молитвата. Искам да ви кажа едно свидетелство за Господната вечеря. За Господната вечеря. Господ ме изпратил в Пазарджик, ходихме там на евангелизация и хората ни настаняваха при вярващи хора в Пазарджик. Понеже там бяхме 10 дена в Пазарджик и първата вечер ще ни настаняват и едното от момчетата вика, аз искам да бъда при хубави хора. Пък аз му викам, аз искам да бъда където Господ ме изпрати. Господ ме изпрати, но го разбрах накрая. И как го разбрах, ами дойде жената на мъжа, жена и мъж ще ръководят евангелизацията, жената дойде при мен и вика,
Ти отива в другата кола, при жените, викам, чакай, какво ще правя там, нали тук? Отивай там. Отивах аз, при една възрастна жена не закараха, но около 70 години. Трябва да ви кажа, толкова мрачна жена не съм виждала. И като ходяхме на евангелизация, аз трябваше да пазя палатката вечерта, където на евангелизацията, и на другия ден се прибирам да си поспя малко. И седнах до жената така на футила и си говорим. И тя ме пита как мина вечерта. И викам добре. И в един момент почвам да говоря нещо, което аз самия се очудих, защо го казвам. Ни в тин, ни в ръка почвам да говоря за Господната вечеря, че преди да вземем Господна вечеря, трябва да искаме прошка. И жената ме гледа така очудено и аз се видях и викам, защо се чудиш ме? Ами каза, аз от 8 години ходя на църква, ама той не съм го чувала. И как така ли си го чувала? Викам, пастор има, трябва да се ти обяснява. Ами не, даже вика с една сестра, вика се караме всеки ден. И аз викам, добре, ще предложа нещо. Аз въобще казах и го, ама аз не мислях, че така ще направя нещо. Викам, виж сега, щом е така, отиваш при тази жена, купуваш едно подаръче, за един лев може да е, но да е подаръче. Отиваш при нея и казваш, искам да се простим, нали, и така нататък. А как Бог ми показа, дали мога да разбера, че някой не е простил? Тогава и аз го научих. И като че ли Бог ми даде да издам този въпрос, я питам, сега ако отидеш да разговаряш с тази сестра, можеш ли да разговаряш? О, не, нищо да я виждам. О, разбрах, че от тогава Бог ми показа, че наистина по този начин може да разберем дали сме простили. И казах и да вземе подарък, че да отиде пред тази жена. И последния ден на палатката, когато бяхме, гледам тази жена, бяга към палатката, усмихната. Той ми направи голямо впечатление, беше усмихната. Значи, 10 дена, докато бяхме там, беше абсолютен мрак по лицето, въобще гимите са и потънали. И последния ден, като дойде, усмихната, и аз викам, абе, какво става с тебе? И тя вика, брат, направих той, което ми каза. И аз направо се стъписах, вика, стига, я, кажи, какво става? Вика, както ми каза, вика, отидох, взимах подаръче, занесох ги, простихме си, прегърнахме се, станахме дори и приятелки. Вика, виждаш ли какво прави прошката? Значи, докато ние не простим на хората, прегрешенията, и Христос няма да ни прости, а няма и да ни изцели. Бъдете благословени. Амин. Здравки, има ли някой? Нещо, даден в откровение видели. Скажи, брат. Става въпрос за Турция. Добре. На 22-ри имаше молитва за турски народ. Аз бях в Истанбул. След молитвата трябваше на едно место да се събереме. И там се това пред Света София, пред храма. Храма, да. И там се чете Библията и се обслужи Господна трапеза. Като аз имах видение на тази Господна трапеза, като през облак Господ Исус беше на стълба и тук от лявата страна, не знам аз ли се, но от лявата страна мина камшика. Накрая на камшика имаше нещо вързано. И като го удари в плата и като отскубна камшика, се отскубна парче плът. Плът, да. Аз тогава точно си взимах хляба. Заседна ми всичко в гърлото, едвам преглътнах. После вече при виното, пак през облак, става въпрос, облака беше така пред мен, пред църквата. Видението беше след, значи между Господ и мен, имаше просто нещо като облак. Видях вече на кръста. Беше на кръста. След като се обслужи Господната трапеза, се даде откровение, че на това място от столетия не е правено, не е обслужвано възпоменание. Да. Не е правено. От столетия. Наличете се Библията, беше много хубаво.
И благодаря на които са се молили, защото аз много съм пуснал и тук обявих, че ще има на тази история. А сега нещо друго пък, нали, това отмина. На 19-ти има за арменския народ. Сега този месец на 19-ти. За арменския народ, аз с Божията воля ще съм там. Нали знаете, в Армения, на Горни Карабах ли повечето? Да, сега в момента... Арменците ги изселват там колко хиляди от жилищата им, дават тая част на Грузия. Не, на Грузия ли беше? Азербайджан. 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 На Азербайджан. Целите села, целите градове. Абе, тая земя е господна. Защо сега изселват арменците оттам, а това е техна работа, но тоя народ да ти вземат къщата, да те изселят, да те пратят на фургон да живееш, примерно утре ще кажат, София я даваме на Сърбия, айде измитете се към Пловдив. Това става там. Да се молим и за това народ, Господ да го защити. Да, да, на 19-ти е официално молитвата, на 19-ти не значи, че само тогава. Имайте предвид, че тук се събираме, тоя храм е арменски, се събират от години, наред тук са събирали арменци и са се молили и ние да се молим и за тия арменци. Тия арменци там, деца, жени, нали, аз ги гледах там по телевизията, горките на коли са накачали багажите и пъдат ги от тази територия. Самия Ереван е пълен от Нагорни Карабах, няма, аз не съм си подсигурил спане, няма къде да се спи, всички хотели са заети, включително, доколкото разбрах, по стадионите спят хора. А идва зимата. Идва зимата за тия хора. Да се молим и за тях. Да, на 19-та. Добре. Други. Ами да минем към втората част. Някой друг има ли видение, откровение? Няма. Господи, слава да бъде името Ти, Ти си Бог отблизо, Ти си Бог отдалече, молим Ти, Души Святи, да осветиш тези дрехи. С Твоето невидимо присъствие, с Твоя Дух да преминеш през тези дрехи, да ги очистиш и да ги осветиш, да осветиш людите, които ще вземат тези дрехи, да осветиш тези люди, да ги помилваш. И когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата им, в името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядвам и болести духове, напуснете телата им, Амин. Напуснете душите им, Амин. Напуснете духовете им, Амин. Напуснете домовете им, Амин. Отивайте там, където Бог е приел място за вас, Амин. В името на Исус. Амин. Значи... Един конник е дигнал ласо над главата си и говори. Един конник? Върти ласо над главата. Какво? Дал това конник е сила, ама какъв беше това конник? Какъв конят, какъв цвет беше? Черен или? Тъмен беше. Тъмен. Сатана лови, лови души, тия болни души. Моля ви се, като им занесете дрехите, да направят отричане по верния договор. Да се изповядат, да признават греховете си. Не дейте се лъга, само с дрехи, осветени, помазани дрехи, предмети няма да стане. Господ каза, прати Йоан Кръстител, какво започна, как започна? Покайте се! И когато дойдоха фарисеите при него, какво им каза? Рожби ехиднини, кой ви подсказа да бегате от бъдещия гняв? Вие, които сте болни и сте пред смъртен удар, кой ви подсказа да носите дрехи и бележки да се молим за вас? Покайте се и идете, сторете дела достойни за покаяние и дойдете и ще ви кръстят. Исус започна проповедта си. Покайте се! Апостол Петър започна проповедта си. Покайте се! Покайте се! Покайте се! Брати и сестри, вие, които носите тия дрехи, като им ги занесете и кажете, сестро, покай се, братко, покай се, не ги гаделичкайте, не ги ласкайте, защото това видение е точно това показва. Дявола лови души, лови ги, заблуждават се, лъжи ги, сега ще стане, утре ще стане,
Нема да умреш, не се притеснявай, не се излагай, не си казвай греха. А, Бог е милостив, не се лъжете. Словото Божие нема да се помръдне. Апостол Йоан казва, молете се, но не казвам да се молите за смъртен грех. Няма да стане. Ако човек е извършил смъртен грех, колко и да се молиме, колко и да викаме, няма да стане. Ако човек е извършил смъртен грех, няма да стане. Разберете ли? Същото казва и апостол Йоан. Изповядайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да се изцерите. Няма да стане без изповед, без покаяние. Без покаяние. Знам, има такива учители, твърдат, че това го е казал Илия Миланов, аз не съм го чул, че Бог не иска хората да се каят, Бог изцерява без да се каяме, без да изповядаме греховете си. Няма такова нещо. Аз не съм чул такова нещо и не е било да го казвам. Да ви простат тия, които го говорят. Няма да стане. Трябва да се покаяте. Трябва да изповядате вяра. Трябва да изповядате вяра. Да продължим към... Има ли друг някакво откровение? Видение, сън, няма. Виното е тук, хлеба е тук. Така, той е брат Георги Конема, Кирил Сидеров и брат Патриков да излезат на възпред. Никой от свързаници с плътски желания и наслади не е достоен да пристъпи или да се приближи и да ти служи царю на славата. Защото да се служи на теб е велико и страшно и за самите небесни сили. Обаче поради твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, ти действително и неизменно си станал и човек, и архиерей за нас и като Господар на всичко си ни дал възможност да извършим спасителна и безкръвна жертва, защото ти единствен Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари. Ти си носен на херувимски престол, ти си Господ на Серафимите, цар Израилев, ти единствен си свят и сред светии живееш. Проче, ти едничек, благ и добропослушлив, моля, погледни към нас, грешните и недостойни твои раби, очисти и душите и сърцата ни от лукава съвест и ни дай със силата на твоя Свети Дух и с благодата да извършим тази служба, удостойни да застанем пред Тебе, пред святата Твоя трапеза, и ето заставаме пред нея и да извършим това свещено действие на светото и пречисто Твое тяло и драгоценната Твоя кръв. И тъй пристъпваме пред Тебе, навеждаме глава и Ти се молим, не отвръщай лицето си от нас и не отхвърляй нас и сред Твоите чеда, но ни удостои грешни и недостойни пред Тебе, да Ти принесем тия дарове, защото Ти си който принасяш и си принасям, като приемаш и същевременно се раздаваш, Христе Боже наш, на Теб с безначалния Твой Отец и пресветия благ и животворящ Твой Дух, въздаваме слава сега и винаги и във вечни векове. Амин. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе. Вярваме, че си посред нас, не Те виждаме, но знаем, че Ти дошъл при нас сега. Защото ще си спомним за Твоята смърт. Преди толкова години Ти беше издигнат на Голгота на кръста, закован, там бит, разкъсан, поплют, със търлив лес на главата, обидраван, колен заради нас. Господи, прости ни, че всичко това Ти изтърпя вместо нас. Трябваше ние да бъдем там на кръста. Сега Те молиме да ни прости всичко, каквото сме се решили. Ние издигаме този тяло, този хляб, който е символ на Твоето тяло.
Да, наистина, Твоето тяло е тук сега посред нас, без да виждаме и призоваваме Твоето действие, че Твоето чудо, този хляб ще стане Твое тяло. Амин. Как ще стане, ние не знаем, но ние вярваме, Господи. И когато пристъпваме към този хляб, да вярваме, че ядеме частица от Твоето тяло, това чудесно видение, което си дал на брата, че парченца от този къмшик са откъснали едно парче от цялото ти и той го е вземал. Така и ние взимаме парченца от раздробеното ти тяло, разкъсано от бичовете, напоени с кръв, от бичовете, на които са нарезали парченца, олово и проскички, които са разкъсвали тялото си. Затова те молим, освети ни всички ние, които ще пристъпим и ще вземем от Твоето тяло и очисти ни от всеки грах, от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост. Молим Те, Господи, молим Те, освети ни и очисти сърцата ни, умовете ни, духовете ни, душите ни. Молим Те, освети този грах, Господи, и вдигни го пред Тебе, преосъществи го в тяло Христово. Амин. Господи, слава да бъде на Тебе. Ето разчупвам този хляб, който е тяло Христово, пренесено на Голгота, на жертвата, греховете на целия свят. И Твоето тяло беше разчупено за мен и за моите братя, Господи. И Те моля сега, преосъществи това тяло. И всеки, който вземе частица от този храб, да вярва на думите Ти, които записани и които прочетах в 6-та глава Евангелието на Йоанна, който яде моето тяло и има живот вечен, и аз ще го възкреса в съдния ден. Искаме да ядеме Твоето тяло и да бъдем възкресени в съдния ден и да живеем вечно с Тебе и с Твоята църква. Освети църквата си, освети Твоето. Господи, дай ни със страх почитали да застанем тук пред Тебе. На това място и да си спомняме как беше разкъсано тялото Ти, как беше разкъсано с къмшиците, удран беше с плесници, закован беше с пирони на краката и ръцете. Господи, хулеха Те, плюеха Те и Ти и се молеше за убийците, Боже прости, защото не знаят какво вършат. Молим Те, бъди с всички нас, братя, разчупете тялото на парченце и който пристъпва да вземе, да взима с вяра, че взима Христово тяло, че това тяло е преосъществен, този храб е преосъществен на тяло Христово и е свят хляб, освятен хляб. Заедно с този хляб взимаме парченце от Твоето тяло, Господи, слава да бъде живота Ти. Благодарим Ти, че ни даваш тази възможност. Ние грешните, недостойните, които всеки ден съгрешаваме с лики, с думи, с дела, гревините, Господи, молим Те, да ни очистиш от всичко това в живота ни, което ни Ти е удобно. Амин. Помилвай ни и промени ни, Господи, искаме да се промени. Господи Исусе, пристъпвам към Твоето тяло и към Твоята кръв, да не ме изгориш, защото Ти си свят и всички, които се докосват от Тебе, трябва да бъдат осветени, очистени и затова Те моля от Тебето на главата ми до пръстите на краката ми, да ме измиеш с Твоята кръв, да ме измиеш и измиеш сърцето ми, вътрешността ми, главата ми, ума ми, духа ми, Господи, устата ми, езика ми,
Господи, ето взимам частица от Твоето тяло, разкъсано на Голгота на кръста и заедно с този хляб, ям Твоето тяло, Исусе. Амин. И нека да стана и аз частица от Твоето тяло. Амин. Благодаря Ти, че ми позволяваш да взема частица от Твоето тяло. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, че ме правиш съпричастни на Твоята църква, за да бъдем съпричастници и в небето, и тук на земята, и в небесното царство. Благодаря Ти. Изповядвам пред целия видим и невидим свят, че вярвам, че заедно с този хляб ям частица от Христовото тяло. Ям Христово тяло. Алилуя. Братя, раздайте на Божия народ. Едни брат Писа и Едни брат Писа. А след вечерата излезнаха на кълма и спяха им. Алилуя! Който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господ нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълните волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно чрез Христа Исуса. Нему слава во веки. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите му. Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Господ с нас.